Повече от 445 хиляди българи с увреждания са извън пазара на труда. Сред причините за безработицата са недостъпната среда и скептицизма на работодателите. Възможна ли е все пак професионалната реализация на хората с различни възможности у нас? Разказва Марина Малашева. Тя е млада, образована и с професия. Единствената разлика между нея и колегите ѝ е, че не чува. Въпреки това Снежи се развива успешно като графичен дизайнер. Истината е, че съм много амбициозна, силна и никога не съм си мислила да се предавам. Цял живот се боря колкото мога и мисля, постигнах успех. Аз съм изключително благодарна на своите работодатели, че ми се довериха да работя тук. И ако настоящите й работодатели са й дали шанс, то много други преди тях не са го направили. Била съм на много интервюта и почти винаги са ми казвали така: а ти можеш ли да говориш по телефона? Аз казвам: не мога, но сме в 21 век, живеем в модерни времена. Има имейли, интернет, скайп и много други средства, чрез които да контактуваме. Но въпреки това не са ме приемали, защото смятат, че хората с увреждания са изостанали. Има дискриминация. Фирмите имат големи предразсъдъци, мислят си, че глухите няма да се справят. У нас едва 10% от хората с увреждания работят. Негативната статистика се опитва да промени социалния проект Джамба. Нашата мисия е именно тази, да включим хората с различни възможности в пазара на труда, като намерим връзка с техни потенциални работодатели. В битката с предразсъдъците им помага Снежи. Ликът й всекидневно виждат около 300 хиляди души в столичното метро. От постерите в подземната железница младата жена апелира за равен шанс. Искам да кажа на всички работодатели, че трябва да повярват в нас и да дават шанс. Зад кампанията за равенство застанаха не само хора с увреждания, но и много популярни българи. Вярвам, че имаме право на равен старт, независимо в какво положение се намираме. А пък хората с увреждания в България някакси са тотално на заден план. И поради тази причина искрено се надявам да успеем да помогнем. А голямата мечта на фондацията е изграждането на кариерен център. Допълнително да работиме предварително с кандидати с различни възможности, така те ще бъдат много по-предпочитана работна ръка за пазара на труда. Поне за сега вратите си за хората с увреждания отварят предимно международните компании, които оперират в България. За новините на Нова, Марина Малашева.